Общо 13 машини и близо 150 човека са ангажирани с снегопочистването на територията на община Враца. Дейностите са стартирали още в нощта на събота срещу неделя от екипи на общинско предприятие БКС. На този етап е извършено почистване и осоляване на градската пътна мрежа, както и вътрешно-кварталните улици. Използвани са и малки роторни машини. Общинското предприятие разполага на склад с около 500 тона сол. По последни данни най-дебела е снежната покривка, достигаща до 20 см в селата Павлоча, Челопек, Бели извор и Девене. Пътните артерии на територията на община Враца са проходими при зимни условия. Във всички населени места има електрозахранване и водоснабдяване. Не е нарушена и доставката на храни и основни стоки за живеещите в селата. Контролът по снегопочистването е възложен на служители от звено инспекторат, както и на дежурни екипи на администрацията. Сериозен проблем при снегопочистването създават неправилно паркираните автомобили на граждани. За да може да се осигури качествена обработка на уличната мрежа, е използван и репатриращият автомобил на общинско предприятие паркинги и гаражи. Във връзка с снеговалежа, който започна в събота, мога да кажа, че общинско предприятие паркинги и гаражи оказа съдействие на другото общинско предприятие БКС във връзка с снегопочистването и нашия репатрираш автомобил на вчерашна дата 14 оказа съдействие при преместване на 8 автомобила, които са били намирали се на такова място, че са пречели на почистващите автомобили. В тази връзка бе напомнено на гражданите. Искам да се обърна към гражданите, тъй като много от хората все още не знаят, че голяма част от уличната мрежа има поставени табели, специални, които указват, че по време на снеговалеж автомобилите ще бъдат репатрирани и премествани от мястото, така че при следва снеговалеж да спазват тези знаци и да съдействат на органите, за да може по-добре да се почисти уличната мрежа и да можем да пътуваме, разбира се, по-удобно и безпрепятствено по нея. И само да уточним, собствениците на тези 8 автомобила, които са преместени заради снегопочистването, заплащат ли същите санкции, като всички останали, които са неправилно паркирали в града? Значи, става въпрос за две неща. Ние сме извършили само преместване на автомобила. Автомобила е бил на такова място, че той е повдигнат и преместен, за да минат почистващите машини. Така че това са разходи, които сме ги поели ние като предприятие и община Враца. Разбира се, онези автомобили, които освен че пречат на снегопочистването, са и в друго нарушение, ще бъдат репатрирани. Самото репатриране вече ще се заплаща от гражданите. А когато става въпрос само за преместване на автомобила за почистване, такава такса не се дължи. Община Враца отправи апел към жителите на града, които чистят пространствата пред домовете и гаражите, офиси и магазините, да не хвърлят снега по улиците, а да го събират на купчини. Също така собствениците на търговски обекти и частни имоти да премахнат ледените висулки от сградите и да обезопасят около обектите.